Даналото училище в Перущица е построено през 1850 година в двора на църквата в Свети Архангел Михаил с материалите останали след завършването й и с доброволния труд на жителите на града. Училището тогава се наричало Свети Свети Кирил и Методий. Първият учител в него е българският възрожденец Христо Данов. Христо Груев Данов е български възрожденски учител и книжовник, родоначалник на книгоиздаването в България, наречен е апостол на народната просвета, роден на 27 юли 1828 година в град Клисура. Христо Данов преподавал в Перущица продължение на 3 години, от 1850 до 1853 година. Той въвел светското смесено обучение по взаимоучителния метод. По време на априлското въстание, част от покрива на Дановото училище се срутва заради обстрела на църквата Свети Архангел Михаил, но оцелява поради здравата си конструкция. По-късно сградата е възстановена и превърната в болница. През 2015 година сградата е изцяло ремонтирана и става музей и художествена галерия. На втория етаж е подредена стая с чинове и учебни помагала от периода на Дановото обучение. Днес тук е подредена изложба на Салвадор Дали. Притежатели на оригиналните творби са грузинците Василий и Александър Кесаури, които живеят във Франция. Салвадор Дали е виден испански художник, скулптор, режисьор и писател. Един от най-известните художници на сюрреализма. Изложбата Неочакване Дали е съставена от 60 експоната и включва гоблини, скулптури, литографии и серии с портфолио. Светопечатна куприна от поредицата Алхимията на философите 1975 година, сюрреалистични цветя, стенен календар от 1965 година, серия медали от 23-та олимпиада в Лос-Анджелес от 1984 година, керамика за владяването на космоса 2, рисунки върху порцелан от серия Съединените изкуства. Всеки ценител на гениалния испанец може да ги види срещу билет от 12 лева. Изложбата ще продължи до 4 април 2023 година. Често казвам, но никога не бях гледал този художник. Ми беше много интересен. Такъв начин на изразяване за мен беше много приятна изненада. Може би има и други художници подобни, но много, много бях впечатлен.